Дай повече сръце, Ники! Сръце! Сръце! Да, пак! Пак! Там, там! Там е готов! Дали го! Ей, бъдаре! Ей! Ники! Сръце! Ники, сръце, сръце! Чита, Жуке! Готов е! Чита, Жуке, чита, на наши гери! А! Дай! Да! Готов е! Ники, пак там! Пази главата, пак там! Чита, на наши гери! Ники, пак там! Дай! Дай! Вре напред, бе! Пак там! Пак там! Добре! Аре, бъдари, бе! Да. Добре, не спочва. По три мъти ли играт? По две. Ай, дясно бъл ваше зуке! Ти играт много добре. Давай, Нике! Давай! Три мути играт. Три. Удачи! Аз не можа да се свали сърце. Пак ти сърва бобетите.